Гълъбовци си осигуриха подписа на петима нови играчи. Новите имена са защитникът Тодор Динчев и халфът Исус Ангелов, които идват от ФК Верея. Освен тях, в тима от Гълъбово ще играят още нападателят Реджеп Халил от Созопол и халфовете Емил Иванов от Пловдивския Спартак и Милен Желев от Загорец Нова Загора. От Ботев уточниха, че не е изключено да бъдат привлечени още един-двама футболисти на определени постове. Ботев напуснаха Иван Винков в посока ФК Верея, защитниците Пламен Димитров, Димитър Димитров и халфът Александър Михайлов. Тимът от Гълъбово започва зимната си подготовка на 12 януари от 15 часа на клубния си стадион Христо Ботев. И до подновяване на първенството във втория ешелон отборът ще изиграе 7-8 контролни срещи, като противниците все още се уточняват.